В седмицата на Великденските пости следим как се храним и какви лишения и как тези лишения се отразяват на организма ни. Какво задължително трябва да присъства на нашата трапеза и в менюто ни, Мария? Сега полезните съвети ще ни даде не кой да е, диетолога професор Донка Байкова. Здравейте! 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 Кажете ни сега, в период на лишаване, на пости, на ограничения, какво не трябва да изключваме от менюто си и то задължително трябва да присъства? Ще спазваме традицията на християнската културна институция, която при това е много интелигентна и позволява в определени дни на седмиците една разширена веганска диета, който пости може от време на време, има дни, в които се позволяват риба. Но през последните години, това казвам да отбележим, че даже мекотелите са белтъчна храна. А ние какво изключихме? Животинските белтъчни храни. На какво са богати и какъв незаменим източник за организма са? На усвояемо желязо. Тоест кръвотворен елемент, който като количество присъства в растителните храни, но е 5% усвояемо, до 7% максимум. Като му се сложи добавка от витамин С, т.е. гарнитура зеленчуци или плодове, които са богати на витамин С, като цитрусите, като кивито, усвояемостта на животинските белтъчни храни, мляко, млечни месо, риба и яйца е 50%, а на растителните от 5-7 става 17-18%. Т.е. то е недостатъчност за кръвотворението. Кои страдат? Рисковите групи. Деца, юноши, ако са подложени на веганска диета дълго време, хората в златна възраст, защото и при тях и адаптационните процеси са така занижени, рисковите за отключване на заболявания са по-високи. Ето за бременни и кърмещи. Или лица, които се намират в оздравителен период след тежко боледуване или прекарани операции. Ето защо те внимават или когато решат да направят вегански модел на хранене, т.е. великия великденски пост, така да дозират съобразно препоръката на доверения си лекар колко дни да постят. И когато все пак са решили всичките, целият период от 40 дни да бъде пост, тогава да се съобразяват с тези наши препоръки. Морските мекотелите, дали е миди, дали е омари и прочее, те са богати на желязо и витамин B12, т.е. при тях риска е занижен, а когато има риба, да се включват обилно много зеленчуци, много плодове и освен всичко друго да внимават за разнообразието. Предприемайки толкова дълъг вегански модел на хранене, ние трябва да намерим достатъчно време, за да консумираме цялото разнообразие на растителния свят. Професора, и след постите идва, така да кажем, преяждането по някой път по Великден. Как да го избегнем това преяждане? Какво трябва да присъства на великденската ни трапеза? Наистина, ако действително 40 дни и повече сме постили, не трябва още в полунощ да предприемем една комбинирана диета, т.е. да включим всички храни, които сме очаквали дълго време, а много харесваме, много обичаме, т.е. животинските храни. Моя девиз е, бихме отключили риск от възникване на някакъв храносмилателен проблем, на някакво отключване на гастрит, колит, жлъчно-чернодробен проблем или панкреасен. Защото храносмилателната система е триединна. Тя е от тези три звена. Стомашно-чревен тракт, жлъчно-чернодробно звено и панкреас. И ако реагират, а те реагират синхронно, рефлекторно и хуморално, ние ще отключим там, където ни е слабото място – възпаление. Защото към всяка съставка на отделните видове храни, ние трябва да излее организма, да секретира отделна храносмилателна система в период на, т.е. в режим на свръхработа, те реагират с възпалителен процес. Ето защо. Поне 2 или 3 часа между отделните видове храни, които бяха изключени в дългия период на пост,
е добре новата храна да бъде включена в умерено количество, гарнирана с онези съставки, които са присъствали в този период. Колко трябва да внимаваме с яйцата? Знаете, че по Великден започва едно обилно ядене на яйца, боядисваме много яйца и когато не можем да ги изядем, започваме салати, слагаме вътре яйца, марули, репички. Под всякаква форма ядем яйца. Има ли някакъв лимит? Аз мисля, че здравия човек се справя с консумацията на повече като брой яйца. Вие знаете, феновете на бодибилдинг ги консумират в големи количества, нямат проблем. Всички останали обаче лица, за да не реагират с абнормна реакция на имунната система, т.е. алергия или пък рязко повишаване на холестерол, на кръвна захар, на подагра, забележете, пекушна киселина, тогава необходимо е първия ден да не предозираме повече от 2-3 яйца и общо за периода на празниците, аз казвам на лице не повече от 5-6 броя. Яйца. Да не прекаляваме, както казвате, професоре, но ви чух да казвате за това, че агнешкото пък не трябва да го консумираме топло. Защо? Какво може да ни причини това? Защото агнешкото месо по принцип е тлъсто месо. А овнешката лой, тя е разтворима мазнина, т.е. втечнява се и на стайна температура. И ние с удоволствие ще я консумираме, защото е носител на вкуса. Но, предозирайки овнешка твърда животинска мазнина, риска да отключим холестерол, т.е. да повишим нивата на холестерол, триглицеридите, да повишим кръвното налягане, да влошим чернодробната функция, черния недроб и биохимична лаборатория, която и през този период и без друго е много натоварвана, и съвета на експертите в световен мащаб, така звучи. Консумирайте агнешкото месо по-студено, за да отпрепарирате с ножа лоените капчици, за да не ги консумирате. Вкуса и без друго вече е предаден. Колкото и да ни е вкусно и да ни ухае вкусно, да изчакаме поне малко преди да го консумираме. И да го нарежем на тънки жулиени, дозирано количество, въпрос на доза е да се справи организма. Кажете какво да правим с зеленчуците, сега салати. Има така съвети да накиснем марулята да стои някакво време във вода. Сега ще ни кажете колко време трябва, за да се премахнат тези пестициди и с другите плодове, с другите зеленчуци какво да внимаваме. Наистина, факта, че зеленчуците и плодовете през последните години търпят дълъг транспорт, след което трябва да ги консумираме, да ги купим, да ги реализираме на търговските пазари. По тази причина веднъж са обработвани с препарати за растителна защита, които дават своето отражение, отпечатък в съдържимото на съответния растителен продукт, дали е плод или зеленчук. На второ място, за да са транспортабилни и да бъдат реализирани, ги пръскат с най-различни химически субстанции. Консерванти, антибиотични субстанции. Доброто обстоятелство е, че са водно разтворими и термолабилни. Когато можем, ние бланшираме, примерно, доматите една-две минути във вряла вода, след което изхвърляме водата. Когато това не е факт, както при зеленолистните зеленчуци, изкисваме ги поне 30 минути, казвам 40 минути, защо не, в вода с добавка или малко на оцетна киселина, или малко на сода, за да ускорим дифузията, извлинчането във водната фаза, която ни консумираме и изхвърляме. Студена вода, нали? Студена вода и в никакъв случай не е такъв проблем. Извличаме голяма част от тези химически съединения, които са гастритогенни, често пъти с висок алергичен риск, т.е. те са алергени понякога и най-малкото имат риск от възпаление на стомашно-чревния тракт. Гастритогенни. Професоре, сега освен яйцата, освен агнешкото, ще започне и сериозна консумация на козунаци. Имаме една последна статистика от Националния статистически институт, която ни казва, че българите ядат все по-малко хляб, т.е. все по-малко тестени изделия. Намаляло е консумацията на тестени изделия. Сега как да внимаваме? Да внимаваме ли всъщност повече с консумацията на козунаците? Да не прекаляваме и с тях. Ще кажа нещо, което би трябвало да се запомни. Три филийки козунак или 100 грама са носители на 350 килокалории. Това е един обреден хляб,
забележете, който, за да бъде направен, трябва да бъде благоуханен. Какво съдържа? Ами съдържа бяло, финно брашно, мляко, яйца, захар и масло. И масло задължително, благодаря. И тази комбинация вече прави козунака концентрирана така храна, която съдържа всички съставки. Ето защо отчитаме този факт. Не си позволяваме така за кратък период, какъвто е един първи ден на Великден, да консумираме повече от 3 филийки, разпределени в отделните приеми. Така мисля аз. И да предпочитаме козунак, върху етикета на който информацията съдържа именно тези съставки, които ние с вас току-що казахме. Защото през последните години, за да поевтинят цената, той не е ефтин храна, козунака. Коментирахме точно цената да, вчера. Да, би трябвало да консумираме по-малки количества, но натурален козунак. Може би от близката пекарна до нас. Благодарим ви, професоре, за всички тези полезни съвети. Надяваме се, че сме достигнали до голяма част от нашите зрители и че това, което е важно да им кажем, е, че всичко трябва да бъде в умерени количества. И да знаем, че тези дълги празнични периоди са няколко дни. Всичко, което е приготвено с любов за членовете на нашата фамилия и приятели, може да бъде изконсумирано поетапно. Много ви благодарим, професор Донка Байкова в България сутрин.